ти си също като мен. Стан Дейл е един от най-близките ни приятели. Стан води семинар, посветен на любовта и човешките взаимоотношения, наречен секс, любов и интимност. Преди няколко години, опитвайки се да разбере какво всъщност представляват хората в тогавашния Съветски съюз, той завел там 29 души за две седмици. Когато описа накратко преживяванията си, ние бяхме дълбоко развълнувани от една забавна случка. Докато вървяхме през един от парковете на индустриалния град Харков, аз забелязах възрастен руснак, ветеран от Втората световна война. Лесно се разпознават по многобройните медали и лентички, които все още гордо носят на ризите и саката си. Това не е проява на излишна показност. По този начин тяхната страна им е отдала почит за това, че са помогнали да бъде спасена Русия, още повече като се има предвид, че 20 милиона руснаци са били убити от нацистите. Приближих се към възрастния мъж, който седеше заедно с съпругата си, и казах: «Дружба и мир!» Мъжът ме погледна недоверчиво и взе значката, специално направена за пътуването. Върху нея на руски бе написано «Дружба» и имаше картички на Съединените щати и Съветския съюз, нежно придържани от две ръце. «Американец?» попита той. «Да», отвърнах аз. «Американец. Дружба и мир». Той стисна и двете ми ръце, сякаш бяхме братя, които отдавна не са се виждали, и повтори: «Американец». Сега в думата имаше и одобрение, и любов. Следващите няколко минути той и жена му ми говориха на руски, а аз на английски. И знаете ли какво? Никой от нас не разбираше и дума, но все пак се разбрахме. Прегръщахме се, смяхме се и плакахме, като през цялото време повтаряхме: «Дружба и мир, американец! Обичам те! Горд съм, че съм в твоята страна! Ние не искаме война! Обичам те!» Малко след това се сбогувахме. И ние седмината продължихме. 15 минути по-късно, вече на доста голямо разстояние, същият този ветеран ни настигна. Той дойде при мен, свали своя орден Ленин, може би най-ценната му собственост, и го закачи на ревера ми. След това ме целуна по устата и ме прегърна изключително топло. Една от най-любящите прегръдки, които някога съм получавал. После и двамата се разплакахме. Дълго се гледахме в очите и си казахме: «Довиждане» на руски. Тази история е символична за цялата ни мисия на гражданската дипломация и Съветския съюз. Всеки ден срещахме и влизахме в контакт с хиляди хора при всевъзможни обстоятелства. След тези срещи и руснаците, и ние се променихме. Сега стотици учени от трите училища, които посетихме, няма да мислят за американците като за хора, които искат да ги унищожат с ядрено оръжие. Танцувахме, пяхме и играхме с деца на всякаква възраст. А после се прегръщахме, целувахме и си разменяхме подаръци. Те ни подариха цветя, сладкиши, значки, картини, кукли, но най-важното – сърцата и откритите си мисли. Няколко пъти ни каниха на сватбени тържества – и дори роднините не бяха по-топло посрещани и поздравявани от нас. Прегръщахме се и се целувахме, танцувахме и пихме шампанско и водка с булката и младоженеца, както и с мама и татко и с останалите членове на семейството. В Курск гостувахме на 7 руски семейства, които ни бяха поканили по свое желание и ни предложиха чудесна храна, напитки и разговори. 4 часа по-късно никой от нас не искаше да се разделяме. Сега нашата група имаше истинско ново семейство в Русия. На следващата вечер поканихме нашето семейство в хотела. Оркестърът свири почти до среднощ,
Отново ядохме, пихме, говорихме и танцувахме, а когато дойде време да се сбогуваме, и плакахме. Танцувахме на всякаква музика, прегърнати като влюбени. Бих могъл да продължа да разказвам безкрайно за нашите преживявания и въпреки това няма да успея да ви опиша как точно се чувствахме. Как бихте се чувствали вие на наше място, ако при пристигането в московския хотел там вече ви очаква съобщение, написано на руски език, изпратено от канцеларията на Михаил Горбачов, в което се казва, че за най-голямо съжаление той няма да може да се срещне с нас през почивните дни в края на седмицата, защото ще пътува, но е уговорил за групата среща около кръглата маса с шестима души от Централния комитет. 2 часа разговаряхме изключително откровено за всичко, включително и за секса. Какво бихте изпитали, ако 15-тина възрастни жени с забратки излязат от къщи и дойдат да ви прегърнат и целунат? Как ще се почувствате? Ачки, Таня и Наташа ви кажат, че никога не са виждали хора като вас. И когато тръгвахме, всички ние, общо 30 души, плакахме, защото се бяхме влюбили в тези невероятни жени. А и те в нас. Как щяхте да се чувствате? Вероятно, също като нас. Всеки от нас има свои впечатления, разбира се, но колективният опит със сигурност сочи. Единственият начин, по който някога бихме могли да осигурим мира на тази планета, е да приемем хората от целия свят като едно семейство. Да ги прегърнем и целунем. Да танцуваме и да се забавляваме заедно. Да седнем и да разговаряме, да се разходим и да поплачем. Защото, когато го направим, ще се убедим, че наистина всеки е прекрасен и всички ние прекрасно се допълваме. Един без друг бихме се чувствали по-бедни. И тогава изречението «Познавам те, ти си също като мен» ще придобие глобален смисъл. Вие сте моето семейство и можете да разчитате на мен, независимо от всичко. Стан Дейл. По друг начин. В един сънен пролетен следобед влакът потракваше през предградията на Токио. Вагонът ни бе сравнително празен. Няколко домакини с децата си, няколко възрастни хора тръгнали на пазар. Гледах разсеяно еднообразните къщи и напрашените огради от жив плет. На една от гарите вратите се отвориха и внезапно следобедната тишина бе нарушена от мъж, който яростно закрещя неразбираеми ругатни. С улюляваща се походка мъжът влезе в нашия вагон. Носеше работни дрехи и беше едър, пиян и мръсен. Като крещеше, той замахна към жена с бебе на ръце. От удара тя се завъртя и полетя право в ръцете на възрастна двойка. Истинско чудо беше, че бебето остана невредимо. Ужасена, двойката скочи и се сви в другия край на вагона. Работникът вдигна крак, за да ритне отзад старицата, но преди да успее, тя избяга на безопасно място. Това така разяри пияния, че той сграбчи металния стълб в центъра на вагона и се опита да го изтръгне от скобата. Една от ръцете му беше срязана и кървеше. Влакът рязко намали и пътниците замръзнаха от оплаха. Аз станах. Тогава, преди около 20 години, бях млад и физически доста здрав. През изминалите 3 години бях тренирал айкидо по 8 часа почти всеки ден. Мислех, че съм много силен. Бедата беше, че бойните ми умения не бяха изпитани в действителни схватки. Като изучаващи айкидо ни беше забранено да се бием. Айкидо
повтаряше постоянно учителят ми, е изкуството на помирението. Онзи, който има нагласата да се бие, е скъсал връзката си с Вселената. Ако се опитате да доминирате над хората, вие вече сте победени. Учим се да решаваме конфликти, а не да ги предизвикваме. Вслушвах се в думите му и истински се опитвах да ги следвам. Стигах до там дори, че пресичах улицата, за да избягна невръстните безделници, които се мутаяха около спирките на влаковете. Моето въздържание ме издигаше в собствените ми очи. Чувствах се едновременно силен и благочестив. В сърцето си обаче копнеех да ми се отдаде възможност да спася невинни, като накажа виновните. Ето това е моят шанс, казах си аз и се изправих на крака. Хората са в опасност. Ако не се намеся бързо, вероятно някой ще пострада. Като ме видя да ставам, пияният съзря в това възможност да излее яростта си. Ага, изръмжа той. Чужденец, имаш нужда от урок по японско възпитание. Хванах се леко за дръжката над главата ми и едва го погледнах, изразявайки отвращение и пренебрежение. Имах намерение да разкъсам този глупак, но той трябваше да направи първото движение. Исках да полудее. Затова свих устни и му изпратих нагла целувка. Е, добре, изкрещя той. Сега ще получиш нагледен урок. И се приведе, готов да се втурне към мен. Част от секундата преди той да тръгне, някой извика. Ей! Викът беше пронизителен. Спомням си странната радост, ликуващите нотки, които звучаха в него. Сякаш с някой приятел старателно сте търсили нещо и той внезапно се е спънал в него. Ей! Обърнах се наляво. Пияният се завъртя надясно. Двамата се втренчихме в един дребен възрастен японец. Трябва да беше доста над 70, но изглеждаше безупречно в своето кимоно. Той изобщо не ми обърна внимание, но затова пък се усмихна приятелски на работника, сякаш искаше да сподели с него някаква важна и приятна новина. Ела тук, каза старецът на местното наречие, кимвайки към пияния. Ела тук да ми разкажеш. Той леко помаха с ръка. Едрият мъж тръгна натам, сякаш теглен от невидимо въже. Застана воинствено настроен пред стария господин и заръмжа, като надвикваше потракването на колелата. Защо по дяволите трябва да говоря с теб? Сега пияният беше с гръб към мен. Ако лакътят му помръднеше и с милиметър, щях да го просна на земята. Старецът продължи да се усмихва на работника. Какво си си пинал? Попита той, а очите му проблясваха закачливо. Пих саке, измуча работникът. Но това не е твоя работа. И към стареца захвърчаха слюнки. Ами, много хубаво, каза старецът. Направо чудесно. Да ти кажа право, и аз обичам саке. Всяка вечер ние с жена ми, тя е на 76 години, стопляме бутилчица саке и сядаме на старата дървена пейка в градината. Гледаме как слънцето залязва и как се развива нашата слива. Прадядо ми е посадил това дърво и ние се притесняваме дали то ще се оправи след мразовитите бури през зимата. Дървото се възстанови по-бързо, отколкото очаквах, въпреки че почвата никак не е добра. Достави ни удоволствие да изнесем сакето навън и да се порадваме на вечерта, дори когато вали дъжд. Той вдигна поглед към работника, а очите му блестяха. Докато пияният се опитваше да вникне в думите на стареца, чертите на лицето му започнаха да омекват. И умруците му бавно се отпуснаха. Ех, каза той. Аз също обичам сливите. И гласът му заглъхна. Да,
каза старецът с усмивка. Сигурен съм, че имаш чудесна съпруга. Не, отвърна работникът. Тя умря. И съвсем тихо, като се поклащаше от движението на влака, едрият мъж започна да хълца. Нямам жена. Нямам дом, нямам работа. Така се срамувам от самия себе си. Сълзите се стичаха по бузите му. Тялото му се затресе в пристъп на отчаяние. Стоях там, готов да се бия за справедливостта, опиянен от младежката си невинност, но внезапно се почувствах по-мръсен и от работника. Влакът пристигна на моята спирка. Когато вратата се отвори, чух старецът да цъка с език съчувствено. Ей, каза той, положението наистина е много лошо. Седни и ми разкажи всичко. За последен път хвърлих поглед натам. Работникът се бе проснал на седалката, положил глава в скута на стареца, който нежно галеше мръсната спластена коса. Когато влакът потегли, седнах на една пейка на гарата. Онова, което исках да постигна със сила, беше направено с топли думи. Току-що бях видял айкидо в действие, а неговата същност беше любовта. Трябваше да се упражнявам в това изкуство с напълно различна нагласа на духа. Щеше да мине дълго време, преди да бъда в състояние да говоря по въпроса как трябва да се решават конфликтите. Тери Добсън. Най-нежната нужда. Поне веднъж на ден старият ни черен котарак сам идва при някого от нас. Прави го по такъв начин, че ние приемаме това като израз на някаква специална молба. Не, че иска да го нахраним, да го пуснем навън или пък да задоволим някаква подобна негова тривиална потребност. Той има нужда от нещо много по-различно. Ако си седнал удобно, той ще скочи в скута ти. Ако не, застава стъжен поглед край теб, докато му направиш местенце. Щом веднъж се настани в скута ти, той започва да потрепва преди още да си погалял гърба му, да си го почесал под брадичката и да си започнал да му повтаряш какво добро котенце е. Тогава пуска мотора на бързи обороти и започва да се върти, докато се настани по-удобно. От време на време мъркането му излиза извън контрол и зазвучава като хъркане. Гледате с широко отворени, пълни с обожание очи и дълго и бавно примижава по котешки, изразявайки така пълното си доверие. Скоро притихва. Ако усети, че всичко е наред, може да остане в скута ти за удобна дрямка. Но може и да скочи и да тръгне по свои си работи. И в двата случая е доволен. Дъщеря ни го казва кратко и ясно. Блеки има нужда да го накарат да мърка. Вкъщи той не е единственият, който изпитва подобна потребност. И аз съм като него, а и съпругата ми. Убедени сме, че това не е привилегия само на определена възрастова група. И все пак, тъй като работя в училище, а и съм баща, свързвам тази потребност най-вече с подрастващите, с тяхната бърза, импулсивна нужда от топла прегръдка, протегната ръка, подпъхване на одялото. Не защото нещо не е наред, не защото трябва на всяка цена да се направи, а просто защото това им доставя удоволствие. Много неща бих искал да направя за децата. Но ако трябваше да избера само едно, то щеше да бъде да се гарантира на всяко дете, навсякъде по света, възможност поне веднъж на ден добре да си помърка. Децата, като котките, имат нужда от време за мъркане. Фред Т. Уилхелмс.
Попси. 26-годишната майка бе впила поглед в сина си, който умираше от злокачествена левкемия. Въпреки че сърцето й преливаше от мъка, тя беше много решителна. Като всеки родител, и тя искаше синът й да порасне и да постигне мечтите си. Сега вече това беше невъзможно. Левкемията беше безпощадна. И все пак искаше и се мечтите на сина й да се сбъднат. Взе ръката му и попита. Бобси, мислил ли си някога какъв искаш да станеш, като пораснеш? Мечтал ли си някога как искаш да мине животът ти? Мамо, винаги съм искал, като порасна, да стана пожарникар. Майка му се усмихна и каза. Я да видим, дали можем да направим нещо, за да се сбъдне мечтата ти. По-късно същия ден, тя отиде в местната противопожарна служба в Феникс, Аризона. Там се запозна с пожарникаря Боб, който имаше сърце голямо като на птицата Феникс. Тя му разказа какво е последното желание на сина й и попита дали е възможно да го повозят на някоя пожарна кола из квартала. Вижте какво, каза пожарникарят Боб. Можем да направим нещо по-добро. Пригответе сина си в сряда сутринта, ние ще дойдем да го вземем в 7 часа и през целия ден той ще остане с нас като почетен пожарникар. Ще дойде в сградата на пожарната, ще се храни с нас, ще излиза при сигнали за тревога, всичко както си му е редът. Ако ни дадете размерите му, ще му приготвим истинска униформа с истинска пожарникарска шапка с емблемата на пожарната на град Феникс. Не от онези, дето се продават като играчка, с жълта предпазна жилетка, каквато носим ние, и гумени бутуши. Всичко се прави тук, в Феникс, така че ще можем да ги получим бързо. 3 дни по-късно пожарникарят Боб взе Бобси, облече му пожарникарската униформа и го придружи от болничното легло до чакащата пожарна кола. Бобси седна зад шофьора на камиона и му казваше откъде да мине, за да стигнат до сградата на пожарната. Той беше на седмото небе. Този ден постъпиха 3 телефонни повиквания и Бобси излезе и при 3-те акции. Вози се в различни пожарни коли, в колата за бърза помощ и дори в колата на главния пожарникар. Нещо повече, снимаха го за местната новинарска програма. Тъй като мечтата му се сбъдна, а заедно с това беше обсипан с любов и внимание, Бобси така се въодушеви, че живя 3 месеца повече, отколкото предвиждаха и най-благоприятните лекарски прогнози. Една нощ, жизнените сили явно започнаха да го пускат и главната сестра, която вярваше, че никой не бива да умира сам, отиде да повика по телефона членовете на семейството. Тогава си спомни и за деня, когато Бобси беше пожарникар и се обади на началника на пожарникарите. Помоли го да изпрати един униформен пожарникар в болницата, който да остане с Бобси, докато той се разделя с живота. Отговорът на началника беше: мисля, че имам по-добра идея. Пристигаме след 5 минути и ще ви помоля, щом чуете сирените да пищят и видите светлините да проблясват, да съобщите по системата, че пожар няма. Обяснете, че пожарникарите идват да видят за последен път един от най-прекрасните членове на командата. И още нещо. Бихте ли отворили прозореца на стаята му? Благодаря предварително. След около 5 минути, една пожарна кола пристигна в болницата. Разтегнаха стълбата до отворения прозорец на Бобси и 14 пожарникари и 2 пожарникарки се изкачиха до третия етаж. С разрешението на майка му, те го прегърнаха и му казаха, че много го обичат. С последни сили, Бобси погледна към шефа на пожарникарите и попита. Господин началник, сега наистина ли съм пожарникар? Разбира се, Бобси,
отвърна шефът. След тези думи, Бобси се усмихна и затвори очи за последен път. Джак Канфилд и Марк В. Хансен. Започни от себе си. Думите, които ще прочетете по-долу, са написани върху надгробната плоча на англиканския епископ в криптата на Уестминстърското абатство. Когато бях млад и свободен и въображението ми не знаеше граници, мечтаях да променя света. Като започнах да устарявам и помъдрявам, открих, че светът няма да се промени. Така че поукротих стремежите си и реших да променя само страната, в която живеех. Но и тя изглеждаше непоклатима. В залеза на моя живот, в последен отчаян опит се залових да променя поне моето семейство, най-близките ми, но уви, те не искаха и да чуят. Сега, когато лежа на смъртния си одър, внезапно прозрях. Ако най-напред бях променил себе си, тогава, чрез моя собствен пример, щях да променя семейството си. Вдъхновен и насърчен от моите близки, щях да мога да направя и страната си по-добра. А кой знае, може би дори щях да успея да променя света. Анонимен автор. Да се научим да обичаме себе си. На една среща, на която бил поканен и Оливър Уендъл Холмс, се оказало, че той е най-ниският присъстващ там мъж. Доктор Холмс, пошегувал се негов приятел. Струва ми се, че ще се чувстваш доста малък сред нас, големите. Така е. Чувствам се като 10 центова монета сред цял куп пенита. Не му останал длъжен Холмс. Отговорност. Играта, която играем, се нарича преструване. И ние се преструваме, че не се преструваме. Избираме да забравим кои сме.
Аз какво говоря години наред? Зимно време има едно единствено място, на което се стои. До печката. Това е положението. Спонсорите и рекламодателите на телевизия Българе подкрепят българската култура и изкуство.